Протест в центъра на София пред централата на ДПС Ново начало. Инициативата е на гражданското сдружение БОЕЦ. Михаела Карабельова ще ни каже повече сега. Здравей! Здравей! Протестът на гражданското движение БОЕЦ започна преди малко повече от час. Можете да видите и хората, които към този час са се събрали тук на улица Врабча пред партийната централа на ДПС Ново начало. Протестът е под наслов за свободна България без Пеевски и Борисов. Към недоволството се присъединиха и депутати и членове на ПП-ДБ, които пък настояват за освобождаването на кмета на Варна Благомир Коцев. Изключително засилено е полицейското присъствие тук в района. Очаква се протестът да продължи в следващите часове. Нека обаче сега да чуем какво казаха и представителите на ПП-ДБ в началото на днешния протест тук. Той трябваше просто да каже истината. Истината е, че вчера е пуснал депеша до неговите кметове. Конкретно ще кажа Разград и Шумен с по 200 души, които да осигурят, Кърджали 400 човека, които да дойдат днес тук с автобуси. Нашата работа не е да правим излишни провокации и да обявим своя протест, да подкрепим гражданите тук на този протест. А в своя позиция Делян Пеевски, лидер на ДПС и парламентарната група на ДПС Ново начало, заявява, цитирам: "Няма да допуснем политиката да бъде заместена от улични боеве, организирани от провалените и корумпирани политици от ПП-ДБ и техните присъдружни антидържавни сподвижници. Призоваваме всички наши симпатизанти от цялата страна да не се поддават на провокациите нито днес, нито когато и да било", допълва Пеевски.